Няма такава опасност. Самотното ти дръвче вече изгоря. Затваряй се, плювалника. Астика на една ръка разстояние. Астика на една ръка разстояние. Колко дълго? Няколко минути. Около 10 минути. 5 минути, после край. А какво получавате от вашите ментови бомбони? Най-после нещо по-добро – Aerowaves. Новата дъвка от Wrigley's, с която дишате по-леко. Тя има страхотен вкус и отделя бързо действащи ментови и евкалиптови вълни, които отпушват носа. Вълна след вълна, след вълна, след вълна. Новата Aerowaves без захар от Wrigley's. Дъвчи и дишай по-леко. Каменица, мъжете знаят защо. Вкуси неповторимото. Белджиан стайл на леденика. Светло пиво с аромат на ябълка. Изключително удоволствие. Марио! Извинявай, забравих. Колко чиста кухня! Каква е тайната? Смак гел с белина, защото има повече белина. Джина. Марио! Колко блестящо чист пот! Каква е тайната? Смак гел с белина, защото има повече белина. Джина. Смак гел. Повече белина вътре, по-чисто навън. И никога да не съм чул нещо, което да ми напомня за това глупо.